Аз как ги брои дните, утре трябваше да почна да се люпат, даже утре вечерта, обаче слизам днеска и чувам писукане. И ето го един динозавър, вече е изпреварил събитията. Не мога да го видя обаче дали е с гола шия, защото съм заредил доста яйца голошийки. Оп, там има още един черен. Няма да го видим и него. Той със сигурност не е с гола шия. Но той ми изглежда, че може и да е голошист. Сега по-късно ще се наложи да им приготвя кашонче с отопляема лампа, за да има къде да ги изкарам да не седат цяла нощ в инкубатора. Айде до после.